И здравейте, аз съм DC Gaming BG и днеска, както поискахте в коментарите, написахте, че искате да снимам на Assassin's Creed клипче. Ще снимам най-дълго 15, някъде там около 15 на минути, 2 мисии горе-долу да направя. Ще почна от начало и се надявам да ви хареса. Така. Малко... Така ще го задържим. Трябва пак да вада игри. Ето ми всъщност купиха ми GTI-ката, ето, имам вече GTI-ка. Ако искате, може да пишете в този коментар, както ще направя този клип на Assassin. Може да пишете, ако искате да снимам на GTI-ката, защото аз имам един клип, ама от моя телефон. И сега не мога да кача, нещо ми стана, ама се надявам поне този клип да успея. Така, супер! Почваме, натискаме старт. И почваме. Ново. Да, знаем как, да. Старт, enter. И почваме. Сега ще му покажат както се раждам. Да. А не, или почвам от старото. Само да не почвам от старото, че ще те прибия. О, добре, не почва. Така почва винаги. Да. Аз бих предпочел да снимам повече на GTI-ката, защото Assassin's Creed малко трудна. Не, че трудна, тя леста, аз вече разбрах, всичко разбрах. В чайче, че спрях звука, че сега играх на GTI-ка. Ето, с този изрод. Сега трябва да идвам така, да ми излизат работи, да ми изличат и работи. На испански, извинявайте, който е испанец, ако ме гледа, може да разбере. Даре бе! Ей! Тук не мога да махам, всичко трябва да гледам, Тапаци. Да, бутон! Айде! Гати технологиите, то по-голяма година е от нашата. Гати технологиите. Ние сме 2016, ще почвам и тия имат бахти технологиите. Охо! Колко ще снима? Ето сега ме раждат. О, направо се пръснахме, айде. Това е как са ме родили, или не мога да разбера. Има 2 години, 2 играчета. Ето. Sei un combatente. Vamos, lucha. Да, това е топ. Escúchame. Tiene buenos pulmones. Ezio Auditores de Florencia. Ой! Да, трагична история за някой бахти тъпото. Айде. Ох, умрях. Заболява мозъка. О, вече па ми даде награда ли, бахти трофея. Що не ми даде златен? Ми бронзов. Аре бе, тича бе! Изруца си изруца. Аз му отича, ти не можеш. Усети са. О, сега ще се бием.
la porta. Aरे, bе. Haydi ma. Ahí están. No dejes que escapen. Момичето по-добро от мен ли, бе? Аз нищо не правя. Нещо че сте тъпи. Само мруци имам. Мангали. Аре, бе. Ти отвратително само мруци да имаш. После ти идват някаква такова и трябва да ги биеш мруци. Ти ще... Кама блъск! Las he trucado para que muestren grabaciones antiguas. Así es como conseguí ocultar tus merodeos nocturnos en Axter. Eres buena. Eso me han dicho. Pero tendremos que darnos prisa si no queremos que nos Добре. Един етаж, 500 години. Cuidado. И сега пак не мога да тичам. Добре, защо, бе? Tenemos que llegar a la Ето ги. al otro lado de la Сега ще съберат стотина, че да не бият. Не, няма са стотина. Prefiero evitar. 5-6 някъде. Ай, сега трябва да следва. И после трябва да влезам майче в някакъв багажник на кола или какво беше. Subimos. Те да знам аз. Ще видите. Казахме ли се? Да къде тръгнем? Бахтата пачка. Малко така изглежда като някакво си бахти нереалното. В принцип да чутяката изглежда малко по-реално и чутът на съсинка трябва малко по-реално да изглежда, защото това е през хиляди. Бахти. Важното е, че игра и... Creí que esta tarjeta funcionaría. Debe pertenecer a un sistema separado y no tengo el código. Да те в системата. То. Айде, пробвай, бе. ¿Cómo has hecho eso? Vamos. Има такова видение, някакво зрение или какво е, не мога да разбера, ама... Сега ти зрението, просто нереално. Hemos estado equivocados todo el tiempo. Por eso debemos salir de aquí. Vicky y los templarios son gran parte del problema. Искам да мъкни. Моля те са. Накрая ще спра звука, за което може да се извинявам. Ето тия трябва сега да събим с тях. Осмина. Тя гледайте. Момичето ги пръсна! Ме ма уби... Ебе, айде писа, бе! Бах ти женчето, гледай го, не мога да се би! Айде бе, писа, бе! Писа, бе! Гад, не мога да се би тос. Гледай. Аз натискам квадрат, той не ще я съби. Да ти се не знае та пака. Тук нямам хилът сега. Тая женичката ги изби, защото на мен този герой ще им се би. Аз имам ли пур батерия, бе? Тя сега па не ми... Тапа за къде? Айде, бре. Добре. Тъй, имам 2 черти, какво? Бахти. Тук има някакви калазаки, работи. Сега ще се мушнем в тази таратайка, багажника ще влезе. Ето. Ya casi está. Тук. На асасина кутията. Не знам къде е. Аха, видях. О, направо ми се щупи Gracias. гърба. Ha sido genial viajar dando voces en todo el maletero. Por aquí. ¿Vas a decirme de una vez qué está pasando? Hemos Venga, salido ma. por una razón. Me imagino. Necesitamos tu ayuda. ¿A otra búsqueda del tesoro a través del tiempo? Аре бе! No se dejarán lo que puedan.
Чай да изчакам на стълбите си дрънка. Добре, ще спра само тук звука, защото не искам да ми дрънка. Това абсолютно много го мразя. Това направо го ненавиждам. Колко ли процента има? 37. Добре. Извинявайте за това, но просто само да не се развали клипът. Готов съм, защото трябваше да ходя на място и просто сега имам придружител и затова, с което се извинявам, но просто няма как. Работа е. Добре, вече в още дрънкът, няма го спирам. Просто няма да пускам звука. Романтично ли става тук? Романтично ли? Не романтично ли? О, майко. Само да няма целувки. Добре. Айде сега. Влизай. Първи съм аз. Винаги тя първо де. Това не го знаеш. Трябва някъде да влезна. Обичам да дрънка. Не, че обичам. Обичам да дрънка един друг. Само тук трябва да нещо. И така. Сега, опа, камерата падна. Ето. Така. Ето. Оп. Стига, защо падаш? Така. Сега. Трябва да дойда тук. И... Добре, готов. Готов не е ентър. Къде е ентър тук? Добре, тук ентър няма. Добре, тук ентър няма, бе. Добре. Къде е ентър бутона? Като съм на PlayStation. Умници. Където шива бутон, де? Айде, де, къде си, бе? Добре, тук. Къде трябва да отида? Още спра за малко клипа. Да се ориентирам. И... Добре, хора, значи не мога да разбера какво мъча се от 1 час и не мога да разбера как да седна на този място. Добре, натиснах всички копчета. 1 час. Направо не знам какво. Добре, ако може поне да не снимам на Assassin's Creed
2. Моля, напишите в коментарите да снимам на GTA или на някоя друга игра, защото това направо... Това е със Sync, направо ми издръпа всичко. Добре, надявам се частът от клипа да ви е харесал. Абонирайте и харесвайте. Чао! Така.